рассказываю эту хорошую давайте уж донес. Играем. Ладно, тут ему. Играем. Вата. Хорот в два форта. Только один. Только второй. Обыграем. Как то увидит. Обыграем. Ой, очень просто много хора. Happy survival. Почнах един клип. И изведнъж бам спрямо Майнкрафт и видеото скоро. Аз с този клип направих много неща. Само да кажа, направих команда Keep Inventor, защото просто когато умирам е ужасно. Нали, ужасно ми е да умирам така няко. И този фортерес изглежда хубав. Олив скелет. Нетърват, ес. Място за чистове. Супер. Ограбваме всичко. И... Няма да видим при този чисток. О, седло! Ес! И бе сега точно да носима кончето. Не си тук в онзи другия фортер, с който ви видяхте, за малко го показвам. И там... Близо и аз просто преди това обаче направих команда Keep Inventory. Просто защото знаех, че мога да му много лесно в недера. И затова. О, не близо. Не пак близо. Търса често. Обаче е доста тъмно. Не, хубаво, че до нас има. Фортрес. Беше лесен ачивант. Браво на гъста, че беше заседнал.
Хоросон бок. Без лутинг! С айрон меч изфармих глава. Сега малко само ще ви кажа за хайпа. За сервер бе и хайпа съм пи. Не съм снимал отдавна. Но сега експлорваме, просто няма нищо интересно. Просто в момента няма нищо интересно, което да правим там. Но... И така, тази глава, се изфърнах сега меч. Тогава, нали, бях случен 3 меча. Отивам аз да фарма глави и поне за най-много 20 минути изфармих 3 глави. И просто малко готино ми стана. Сега с айрон меч изфармихме глава. Колко забавно. Не знам, много забавно. Мраза близо. Рева към мене. Закливат се. Ей, как дотя? Къде е, бе? Изгубих. What the? Окей. Окей. Нямам никаква идея къде вече идох. Но някак смог, невероятен късмет. Тях попаднах на диаманти. Окей. Едър скелетън. Ааа, ладно. Нищо. Тут тук е... Гаст. Падна. Оле. Ето къде си? Оле, не. Къде отида, бе? Строй. Рез гнева. Не. По-добре. Не умри, бе. What the? Имано съм. Да. Къде е другия, бе? Че умри? Къде е другия? Къде сте, бе? О!
novio bok. Okej, gore se tenja. Če da zemo od novi bok. To ima na novom ostatka, če nije nužda. To je otko. Inde robota. Su ule od uma gove čovjek možda će me nego ja su oni pod kako ti farm ih je jednoš pogledno i bam skeletna li умри. Гадна, гадина. Добре. Така. Как да... Оли майко. Оли майко. Оли майко. Къде излезнахте всички вие, бе? А, да, значи. Да, да, аз бях тук. Имаме дърго. С айрон меч. И два фортрес. Не съм очаква толкова годин недър. Имаме там наблизко. Новия бокса, обаче само ония. Там имат спаунери един го такова. И не го махнах. Но и другия ще го махна, защото при тези спаунери, когато ги светите е напълно стърче, пак се спаунват. Всъщност мога да оставя един зда. Мога да направя нещо, ама... В момента съм много нависоко. Този бок е до лава. И за чудо... Как да чета по-наниско. Ето, тук по някакъв начин... О, да, ще стане. Окей. Ама какво раз да посъберем. Това новото. Локчен цен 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 цен. Локчен цен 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 Okay. Oh.
Огна. Лука е чеснок. Какво? Не бе, не бе, не бе. Стига бе, защо точно тук? Казаха, че спавам по големи количества. Както диорита. Или това бялото блокче. Даже повече. Това... Може да се вземете много от това. И аз да, с този клип го направих специално за недера. Сявах за диаманта глава с айрон меч, което е изключително. Сега си фармя от блока и ще да спирам този клип. Чакайте малко. Ще направим... Дървена кирка! Ма това не съм сигурен, че може да го купа. Окей. Когато беше недървах, това не че бъде така. Да, не че бъде, но така ще бъде. Лол. Дървена кирка. Съм в недър. О, а. Но тук беше не взема демидж. Ле майко. О, но. I don't like lava. Стига бе. Забрах, че боли. Още е достатъчно, ще събере 300-ка. Някъде. Не, няма да са 300-ка, колкото събера. Като съм и се счупи тази кирка. Такова ли има? Окей. Чао. Не. Искам. Може ли? Добре. Малко бавно ще стане. Чакай, няма. Два диаманта. Голод кирка? Не, няма си хаба голода за кирка, да бе. Няма си хаба полезно нещо за безполезно нещо. Ли? Да. Окей, точно 30 лева сме. Да се изкачваме нагоре. Така, на тук. Тук, така. Не съм за густо. И
risco, oddio, un costo. Kde napraviš tu kapitnu? Tak da, da. Tu poskoro, brzo. Oh, ladno. No, ništa. Svega. Ovo tam ima 10 gustov. Ne, ne, da počnete da magonite. Ne? Okej. Što je tako malo što mjesto? Samo je tako malo... Gdje smo samo malo tam 3-4 gusto. Čao. Пишет мне... Подожди, ловно трава, дай спора. Така. Сега. Ми! И! Спираме така. Окей. Страх е, нали? Окей. Малко ще се поразлеся. След малко ще... Свърши. Така... А да, имаме седло, което също е готино. Чакайте, докато това ще е тук. Стан. Окей. Вода. Окей. И да, хората, защото този епизод, ако ви хареса, може да го... Може да го лайк, да оставя бъден коментар. Ако се вижда, да качвам клипове, да се абонирате. Аз бих имал надал и до нови срещи.